След терористичното нападение в Германия, подобно терористично нападение има вече и в Америка, в града Ню Орлеанс, където един нападател, терорист, който се обяви за привърженик на Ислямска държава, се изстреля с бясна скорост срещу тълпа с пикап джип модел от марка Ford и убива 15 жертви на улиците на американския град в южната част на щатите. Това са новините. Ако следите този канал, искам също преди да започнем с повече детайли да ви помоля да се абонирате, да лайкнете епизода и да следите за всякакви видове новини, които предаваме тук и разказваме. Така, за подозрения се казва Самсуддин Джабар, 42 годишен човек, който е американец. Роден е в Тексас, в Хюстън и в момента, след като е бил идентифициран, се е разбрал също, че той е ветеран от американската армия. Служил е там през началото на 2000-те години, даже е бил изпратен и в Ирак през 2009 година. Работил е за армията като морски пехотинец и е бил IT специалист. До тук не е ясно как той е бил привлечен към Ислямска държава, но минути или часове преди атаката в Ню Орлеанс той е пуснал видеа в социалните мрежи, с които се обявил, че той ще направи тази терористична атака и също така е било намерено не само в колата му, но и около там зоната на нападението, домашно произведени на различни видове експлозиви. Също така се разпитват вече и неговите съседи в Тексас. Там са изпратени SWAT, това са специалните барети, да го наречем така, на Америка, които претърсват къщата му, разпитват всички възможни негови съседи. Казва, че е бил нормален човек, води се, че е бил брокер на недвижими имоти и също така е летял дронове от време на време в неговия квартал. Така че се разследва в момента от специалните служби на Америка. Разследват се също така дали има връзки, между другото, между този атентат и този в Германия, като жертвите в този случай са 15. Не знам колко ранени има в Америка и в Ню Орлеанс, но това само по себе си не би било толкова шокиращо, колкото след часове от този атентат се случва нещо друго. Може би снимката на годината. Cybertruck експлодира пред Тръмп хотел в Лас Вегас в 8:40 сутринта. Има даже и клипове и на нападението в Ню Орлеанс, и на тази експлозия в Лас Вегас. Няма да ви ги монтирам, защото не знам дали YouTube няма да цензурира по един и друг начин видеото, но ако влезете в платформата Hix, където съм и аз също, може да ме последвате там, има линкове в описанието, или в други социални мрежи. При всички положения може да видите видеото на как този Cybertruck е паркиран в зоната точно пред входа на Тръмп хотела, експлодира. След това вътре естествено е шофьора, който умира при експлозията. Разбира се, че отзад в багажното помещение е имало най-различни видове туби с бензин, туби с най-различна видове газ за къмпинг, фойерверки и цялото това нещо гръмва. Така гръмва целия джип. Cybertruck има някаква автоматична система, поради която като усети, че има експлозия, заключва всички врати и така е издържана по-голяма част от силата на експлозията вътре в самото превозно средство, така че няма кой знае какви щети. Има освен жертвата, която е карала този пикап, само 7 ранени, слава богу. Има много странни връзки между това нападение. Не се знае все още, не е обявено кое е името на водача, но се разбира, че този Cybertruck е бил нает в Колорадо от една и съща фирма, както и пикапа, използван при атентатите в Ню Орлеанс. Естествено е странно да се използва Cybertruck, който да гръмне пред Тръмп хотел, тъй като знаем, че има силни колаборации между Илон Мъск и Доналд Тръмп, който е
сегашния президент избран, който ще влезе в сила, нали, в офиса си на 20 януари. Така че това също се разследва дали е някакъв стънт или нещо този сорт, но естествено, тъй като шофьор е умрял, е странно. Странни връзки, странни съвпадения. До тук полицията казва, че разследва. Има подсилено полицейско присъствие в Лас Вегас, тъй като е имало вече такова по време на празничните дни. То просто продължава, така че в момента се разследва и се контролира да няма други такива нападатели или възможни такива. И Тесла и Илон Мъск доставят допълнителна информация чрез камери от специалните от специалните Тесла зареждащи станции. Това е много интересно. Тези електрически коли имат един куп функции, с които следят данните ви. Наскоро имаше и скандал, че Volkswagen са точили доста данни, къде ходите, къде паркирате, колко седите и така нататък. Така че всички тези данни сега Тесла ги предоставя на органите на реда и се разследват тези две случки, които са доста неприятни. Тероризма продължава, но ние не трябва да бъдем оплашени, трябва да си продължаваме животът както винаги си го живееме и да не падаме в такива терористични паники. Разследването продължава, но при всички положения политиката в следващите години ще се промени и в Германия и в САЩ повече и повече хора със сигурност ще бъдат екстрадирани, независимо от къде са те. Това са новините от света. Надявам се да ви е било интересно. Ако този канал ви информира и разяснява много неща, както винаги ви моля да се абонирате и да станете по възможност членове на канала. Има линкове и към Revolut. С тези пари ще подобрим продукцията и ще също така увеличим количеството видеа, тъй като с повече ресурси може да се създава повече съдържание. Благодаря ви. Някъде тук ще се появи следващото видео. До скоро!